гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е 25 февруари 2020 година и разговаряме с доцент доктор Спас Ташев по повод излизането, предстоящото излизане на неговата нова книга. Всъщност това е един научен труд, монография. Българската общност е в Западните Балкани. Първата част е посветена на Албания. Виждате, това е проекта за корицата. Доцент Ташев, кога се очаква да излезе от печат книгата ви? Първо с това да започнем. Ами книгата в момента е в печатница, така че до 2-3 седмици трябва да е налична. Всъщност времето не притиска. Бърза да напиша тази книга с оглед на едно предстоящо събитие. Това е преброяването на населението в Албания през октомври месец тази година. Практиката показва, че една голяма част от тези хора са подложени или по-точно облъчване от чужди пропаганди. Трудно намират документи за своето минало, поради което книгата наистина е належаща да се появи там сред читателите. А бих казал, че има интереси и сред широката българска общественост, която от години наред проявява интерес към тази тема за българите в Албания. Аз, може би, все пак трябва да кажа няколко думи за моя гост, макар че той гостува не за първи път. Той има докторат по демография и статистика в Българската академия на науките. Работи като доцент в Института за изследване на населението и човека при Българската академия на науките. Бил е заместник-председател, ако не сложа, на времето на Държавната агенция за българите в чужбина. Човек, който съвсем очевидно интересите му и научните, но не само научните, доколкото го познавам, са насочени към българските общности зад граница, особено тези български общности от те наречените традиционни български общности, които в резултат на събитията от 19-ти, началото на 20-ти век, за съжаление, останаха извън границите на майка България. И така, две части ще бъде книгата. Първата е Албания, вече видяхме. Първата е посветена на Албания, втората ще бъде на българите в Сърбия и в Косово. Сърбия и Косово. Трябва да кажа, че въпреки, че ние смятаме, че знаем доста за българите в Сърбия, когато започнах да пиша и върху тази тема, се сблъсках с един огромен проблем, за който ние очевидно не сме подготвени. Това са българите в Поморавия. Също така и за българите християни в Косово. Оказва се, че косовските българи и моравските българи спадат към една обща диалектна зона. Това е косовско-моравската зона. Най-трагичното е, че всъщност България след освобождението си от османско владичество изоставя първо тези българи на чуждата пропаганда, което пък отваря вратите на сръбската пропаганда към Македония. Ако днес имаме тези проблеми в Македония, това е защото ние забравихме българите в Поморавия. За един изследовател е много трудно да пише поради тази причина на тема българи, когато имаме една огромна общност от над 200 хиляди души, която е силно асимилирана, това няма никакъв спор, но в селските райони, особено сред по-възрастните хора, е съхранен все още българският диалект, който категорично не спада към сръбският език. В нашата лингвистика ние сме приели названието преходни говори, т.е. преходни говори между българият и сръбският език, но по своята структура тези говори категорично спадат към българският език. По-скоро за преходни говори може да говорим от татък Морава, нещо, което, съжаление, ние сме длъжници, подобен проблем не сме изследвали. По-скоро сръбски учени, дори и по време на Балканската напърлецтона война, изследват тези диалекти. Те наричат говорите от татък Морава преходни, а от само Рава си са категорично принадлежащи към българската езикова общност. Само, че тези хора, там вие казахте, силно асимилирани. Аз предполагам, че те се самоопределят, ако не всички, то почти всички като сърби в днешно време, нали? Ами на фона на липсата на информация, тези хора още дори по време на Първата световна война, български изследователи, понеже това е била в така наречената българска зона, правят изследване. Те откриват дори български възрожденци, революционери, които са още са били живи
към 1916-17 година самите тези възрастни хора са имали българско самосъзнание, но говорейки с техните деца, внуци, всички са били вече още тогава в един напреднал процес на асимилация. Но все пак, като изследовател, аз трябваше да покажа и състоянието на тази общност, която е в силен процес на асимилация, но това не отменя факта за българският происход на това население, тъй като само преди 2-3 поколения там имаме регистрирани българи. Между другото, дори и след като Сърбия окупира тези територии след Берлинският конгрес, в първото сръбско преброяване там, в някои от тези градчета се появяват по стотина, по 200 българи, което нашата наука не го е констатирало. Да, това е много интересно и аз ще ви поканя, когато предстои да излезе и втората част на вашата монография, специално за българските общности и българското етническо наследство в тези райони. Но да се върнем към Албания сега. Аз да припомня на уважаемите зрители, че благодарение на дружни усилия, на учени, на журналисти, на политици, да кажем добра дума и за политиците, в Албания все пак беше признато българско национално малцинство. И това стана миналата година, нали така? Това стана през 2017 година решение на албанския парламент, който в закона за националните малцинства включи сред признатите малцинства и българското, който безспорно е един огромен български външнополитически успех. И сега да поговорим малко за българите в Албания. Какви са тези хора? Как са попаднали там? Какви са техните особености? Ако щете етнически, така географски план? Ами, четейки документите, в това число и публикации на албански колеги, мога да кажа, че българите в Албания са по-старо население, отколкото българите в България. Защото албански следователи констатират, че още през 4 век от новата ера на територията на днешна Илирия, или тогавашна Илирия, която е днешна Албания, имаме нашествие на хуни и българи. Между другото, в Албания са намерени две доста богати прабългарски съкровища, които говорят за силно българско присъствие през този период, през 4 век. Сега това, което виждат нашите зрители на екрана, е всъщност карта. Това е карта на Албания, да? В която са отразени сегашното състояние на българската етническа общност там. Но през средновековието българите са стигали до Адриатическо море. Някъде от 13-14 век насам започва един процес на постепенно изтласкване на българите на изток, като мога да кажа, че този процес не е приключил и днес. Само, че той протича на територията на Република Македония, т.е. имаме едно непрекъснато напредване на албанското население на изток и стесняване на българското етническо пространство. Споменахте Македония, днес наречена Северна Македония. Зрителите виждат, надявам се, добре, цялото това население в червено, което е, то се състои от българи мюсюлмани и българи християни. Цялото това население, всъщност, което е останало, е по границата между Република Албания и Република Северна Македония. Всичките червени точки, само най-северната граничи и с Косово, а най-южната и с Гърция. Да. Но иначе, точно по границата. Точно по границата. Всъщност, това население наистина е стратегически важно за нас. Между другото, още през 20-те години има доклади, които са писани от страна на служители на българската легация в Тирана, до тогавашното Министерство на външните работи и вероисповеданията, в които се казва, че в количествено отношение българите в Албания не са толкова значими. Между другото, тогава са били около 17 000 души, говорим, средата на 20-те години. Но те са важни от политическо, външно-политическо и геостратегическо значение, тъй като няма как в Албания да има българи и в България да има българи, по средата да имаме друго население. Това са едни закономерности в етнографията, в демографията, поради което наистина трябва да поздравим усилията на българските държавници, политици, учени, обикновени граждани, които през изминалите 25-30 години последователно отстояваха идеята за извоюване права на българското малцинство в Албания. Но трябва да кажа, че към момента сме направили само първата крачка. В смисъл, имаме акт на официално признаване на българското население, но първо
не сме имали официално преброяване. То ще бъде тази година. Второ, това население се сблъсква с един административен проблем в България. Българската администрация, бих казал бюрокрация, много трудно признава това население за българско. А което е силно демотивиращо. А това защо? Какви са причините? Можете ли да обясните? Аз съм чел ваши публикации, те не са една и две. Чел съм публикации на други хора и журналисти и учени, които се занимават с този проблем. Това е факт наистина, че много трудно се признава български произход и се дава българско гражданство на хора от Албания. Защо? Ами, проблемът е в липсата на знания в тази бюрокрация. Дали само на знания? Много неща се изписаха, много неща се изговориха. Склонен съм да приема, че е липса на знания, защото ако не е липсата на знания, тогава ще имаме целенасочени действия и бих казал, че други органи в нашата държава трябва да се вземат тогава с този проблем. Тъй като е очевидно, че спъването на признаването на българската принадлежност от страна на представители на българската администрация, на практика спъва и българската външна политика. И тук имаме един много сериозен разнобой. От една страна виждаме усилията на Министерство на външните работи, виждаме дори и усилията на премиера Борисов, който лично разговаря със своя албански колега Еди Рама в денят преди гласуването на този прословут закон за малцинствата. Да, 2017. Ако не бяха тези усилия... Ние правихме предаване тогава, да. Ако не бяха и усилията на българските евродепутати и няколкото резолюции на Европейският парламент, ние нямаше да постигнем този резултат. И в момента, когато сме направили тази сериозна крачка, виждаме едно пълно отстъпление, т.е. един антиефект на практика от дейността на българската администрация. Между другото, когато писах книгата, тя е направена едва ли не като учебник за българският бюрократ-администратор, за да може да проследи демографското развитие на всяко отделно селище. В книгата са проследени за повече от 130 годишен период как се е развивало населението в тези 33 български селища в Албания, в които живее компактно българско население. И когато един човек представи своят акт за раждане, от който се вижда, че е роден в едно от тези 33 селища, много лесно нашата администрация ще може да установи българският произход, дори и без да има необходимото образование по този въпрос. 33 селища, в които в ден днешен живеят само хора... Само българи, да. Само там българи. Няма други, освен българи. Майчиният език на това население е български, езикът на улицата е български. Те, когато отидат в първи клас на училище, тогава започват да изучават албански език. До тогава никой от тях не знае албански. Доцент Ташев, имаме... едно видео, взето от YouTube, в което човек, очевидно също от този край, разпитва една възрастна жена, каква е, на какъв език говори, какво, как се чувства. Сега ще пуснем едно откъсче от него. Видеото е на един хубав, стар, западно-български, югозападно-български диалект. Някои от думичките може би ще се сторят непознати на повечето зрители с оглед на това, че ние сме позагубили така и тези си познания, и те са различни от съвременния български книжовен език. Обаче пък не се сърдете на хората и на тази мила възрастна жена, защото те български книжовен език никога не са учили. А книжовният език е просто една норма, която обединява на базата на някакви диалекти, се създава и която се употребява като официален държавен език. Никой не е отменил диалектите. Така че това, което ще чуете сега, а може би и за сведение на СЕМ да го кажа, не, няма да му напиша субтитри. Аз на български диалект субтитри не пиша. Уважаеми надзорници от СЕМ. Видео. Аз съм старица, 85 години. Живим в Албания. Не едем да зборим. Не знам да зборим албански, я знам да зборим език български. Ай, добро. Колко, ке живите, къде сте ви? В Горани, в къде, в Кукас? В Кукас. Да, В Кукас. В Кукас живиме, ама не знам да зборим. Български? Не знам да зборим албански език? Не знам да зборим албански, я знам да зборим български. Български. Защо не знаме да пишаме български език? Нямаме школа? Школа не сминаме во наше време. Хубаво. А кои се празнаци, Джуджа ден, шо идеме ми на,
на Дено Теферич, како се казваме? Ние по старински български дюрдите сме правили. Теферич сме клали ягънца. На тоя ден? На тоя ден ние тие знаме от старо. От старо, като ни правили стари бабовци и майки наши. А колко години имаме, що живим в Албания? Има много време? Години много има, чекай да... Не знаеш да памтиш. Не можеш да памтиш. А, много години па живиме. Напре немали ни границе, сви наше народ и дали работали во други държави? Во други държави. Бабо мој работа во други држави, ажовци ми работали во други држави. А во Албанија немало ништо, дека било слаба... Слаба држава. Слаба држава била. Ама, ние немаме ниен документ што да кажеме што имаме, што сме бугарски. Само знаме да говориме, ама немаме документ. Немаме документ и тако било време. Нема... Држава Албанија не може, не го познава бугарски. Држава... Албанија не ни познава ка бугарски миноритет. Ама, они знае, ми сме горани и ше збориме друг език. Друг език. Ка Бугарија. Да. Ами... Това е записано явно преди 2017, преди признаването на малцинството. Обаче, нали? За първ път виждам това интервю. Трябва да кажа, че бях много изненадан. Първо, районът на Кукас е срещу Косово. Това е една уникална българска общност. По принцип, в България за нея се разбира по време на Първата световна война, когато България администрира и Косово. Тогава за първи път нашите учени констатират наличието на българска общност от татък Шарпланина. До тогава сме смятали, че там живеят сърби. Какво е интересното? Населението на Кукаска гора всъщност е била в Югославия до 25-та година. И при корекция на Албано-Югославската граница, сърбите признават факта, че това население не е сръбско и не се интересуват от него. И самите българи заявяват желание да отидат към Албания, да се премести просто границата, за да могат да не бъдат подлагани на такъв процес на национална асимилация и тормоз, на какъвто са били подлагани от страна на Югославия. Между другото, подобен процес протича сред българите в Мала Преспа и в Връбник през 24-та година. Там пък става такава промяна на границата. И района на Мала Преспа от Гърция преминава в Албания, също става и със село Връбник, което е част от Косторският край. И днес е единственото така компактно село в Косторският край на така наречената Егейска или Беломорска Македония, в която българите са непокътнати от тези процеси. Така че, наистина събитията са много интересни. Тези хора от Косово, т.е. от татък Шарпланина, никога не са били търсени от страна България да им помага за нещо. Те сами се организираха. Между другото, през 2017 година българите в Албания събраха 4500 подписа, които бяха връчени в албанският парламент, а копия от тях беше връчени в Европейският парламент. И това изигра също огромна роля да бъдат признати. 1000 подписа от тези бяха събрани именно от района на Гора, т.е. от татък Шарпланина, което показва наистина наличието на силен български патриотизъм. Да не говоря, че и вице-президента на България направи посещение в този край. Да кажем, по-точно вие да кажете съвсем накратко в няколко изречения, какво още съдържа като основни глави вашата книга, първата част всъщност за Албания, която е? Ами, първо да кажа, че тя има наистина характер на самостоятелна монография, тъй като освен като... методология на изследване няма тематична връзка с другите български общности. По принцип, до 1939 година в България има няколко публикации, които са посветени на българите в Албания. Т.е. до този период темата е известна на нашата общественост. Но събитията от времето на Втората световна война, особено събитията след 1944 година, бих казал, че са едно бяло петно, за което нищо не знаем. Нещо, което най-много ме впечатли, е факта, че през 1944 година това население е подложено на македонизация, като са пращани югославски емисари, както са пращани такива и в Пиринска Македония. Трябва да приключваме, защото не свърши времето, но един въпрос с молба за много кратък отговор. Добре де, сега това, което правим след тези усилия, но отказа сега да се признае това самоуправление, тази идентичност на тези хора, не ги ли хвърля отново в лапите на македонистката
про-югославска, ще кажа аз направо, пропаганда. Ами, отказът на част от нашата администрация да признае това население за българско, безспорно разколебава тяхното българско чувство. Ние трябва да си дадем сметка, че поведението, което имаме като държава, не говори за национално достоинство най-малкото. Не говори за подготвеност на България да посрещне бъдещите предизвикателства на Балканите. А те неминуемо ще има такива. Доцент доктор Спас Ташев беше гост в дискусионно студио, представяйки своята нова книга Българските общности в Западните Балкани. Албания, аз ще си позволя една думичка. На мен ми мирише буквално това поведение направо на национално предателство. Директно ви го казвам и може би е прав доцент Ташев, че някои български органи трябва да се заинтересуват защо бога ми чиновниците правят тези спънки. Благодаря ви за участието. И аз благодаря.